Така, в момента това представлява къща в Доброглед. Гледайте внимателно и след моето заминаване, след няколко месеца, ако някой направи филмче, ще видите разликата. Значи това тук масичката ще изчезне. Ползваме за лаптопа, докато съм тук. Така, преминаваме към кухнята. Кухня. Първият шкаф, който отварям, е подреждането на майка ми и на баща ми. Още не съм го изчистил. Отварям втория шкаф. Това вече е моя работа. Изчистено, подредено, наредено. Като дойдах имаше 200 чаши. За какво? Не знам. Това е другия шкаф, който има още доста работи да се изхвърлят. Стари чаеви от преди 5-6 години. Отваряме третия шкаф, който е подреден. Всичко е еднакво. Тия кутии бяха изхвърлени или бяха напълнени с не знам си какво е що. Така. Хладилника. Айде да го отворим. Ето хладилника, нареден, подреден. Както аз ще харесвам. Така. Другата маса. Тук е кабели. Интернетите. Влизаме в тяхната стая. Това тук не е възглавница. Това са на майка ми. Багажите сложени, затрупани. Се вижда. Ето спалнята им. Заслана. Направена. С донапрен. С душек. Мога и да го повдигна. Ето, направено, както пише по книгите. Това е на майка ми фанелата, която сега я намерих и я оставих тук. Да се я нося. Нощното и шкафче не е подредено. И то ще се оправи. Само че в момента нямам време. Така. Показвам ви гардероба. Това е подредено, но за мен това е склад. Така. Ето прозорците, ето масичката им. За качалките им. Ако иска някой да ги види, да види какво представляват. Да го отдалечим. Така. Ето това е за качалката. Ето тук се вижда и една въздушна пушка. Я да я видим. Какво представлява? Да я снимаме. Китайска въздушна пушка. Така. Както и да е, връщам се обратно. Сега съм лампата. Тук тая маса. В момента работя на нея. Гледам телевизия. Като се тръгна, ще бъде изхвърлена. Тук е банята и тоалета.
малко, подредено, наредено, с душ, с всичко. Така. Тоалетно казанче отремонтирано. Няма бидони по земята, няма нищо. Само плочките, където са стояли бидони, теники, са станали в ръжда. Ето още веднъж. Кухня. Я да затворим сега шкафа. И тия всичките буклуци, които соча с пръст, са за... Сещате се за къде? Тук отгоре още има за чистене в различни турби, различни кутии. Има 20 кг брашно. Може да отворим хлебарна, фурна. И така. Пода лъснат. Послан. И това. Айде пак в моята стая. Това е. Това е. Тук има даже и патрони Ремингтън. Послано е с китеник, царската корона и родовско отдяло. И така си живеем. Тук има радиомелодия. Така. Радиото е от 1964 година. Тук е телевизора, сателита и това е общо взето барлогата на звяра. Слънцето пече, да загасим лампите. И другата. И третата лампа да загасим. И това е. Смятам, че това е достатъчно за днеска.